Да си студент и да си активно тренираш и да ги комбинираш двете неща, заедно с личен живот, приятелка и всичко останало, е доста трудно. Точно заради тези неща доста съм се отпуснал, режима ми е много развален, ставам в 7-8 часа сутринта, лягам си в 3-4 вечерта, ям всякакви бокуци. Но въпросът е как да си го оправя. Има толкова безкрайни графици, има толкова безкрайни, перфектни дневни рутини в интернет. Няма как да си избера. Затова се сетих за най-лесното решение. А точно AI. За днешното видео съм решил, че ще питам AI, коя е перфектната дневна рутина според него и да може да ми помогне аз малко да си оправя режима. Та нека видим какво ще ни каже AI и да видим дали ще се справя да го изпълня. Тук що AI ми каза перфектната дневна рутина според него и утре сутринта деня ни започва в 6 часа. 6 часа, да, чухте ме правилно. Аз утре нямам университет, но ще стана в 6 часа. Добро утро в 6 часа сутринта. Перфектният час според AI за събуждане. Каза, че мозъка на човека работи между 2 и 3 часа след събуждане и затова бил перфектното време. 3 минути след събуждането ми каза малко дневна светлина да получа. Не знам как очаква зимата да получа дневна светлина в 6 часа сутринта. Затова просто ще си светна лампата, I guess. Първото най-важно нещо, което трябва да се направи сутрин, е да се пие вода, защото държам мозъка си близо 8 часа, даже и повече без вода. Следват упражнения за дишане, които AI казва, че повишават кислородния поток, увеличават будността, което рано на нас това ни трябва в момента, защото е много рано и бая ми се спи. След това следват 20 секунди бързи подскоци, ама часът е 6:10, гъркичките ми се седи. Задължително трябва да си миете зъбите преди закуска, защото бактериите, които се струпват вътре в устата ви, са ужасно много. Сладката закуска доста помага в възпроизвеждането на вредните бактерии и затова се препоръчва да се измият зъбите преди да се закуси. Най-бързият тестен стартър за деня бил джинджифил с мед. Не знам дали сте опитвали суров джинджифил, обаче това е най-горчивото нещо на земята. А по принцип аз мед не харесвам от малък. Ето е така, отрязах си маничко около 5 грама джинджифил. Не знам, трябва ли да го обеля? Не знам дали трябва да ги комбинирам, да намажа меда по джинджифила или просто директно в устата и двете, или първо едното, после другото. Почна с меда, защото меда е малко или много по-приемливо за ядене от това. Магази джинджифил. Ще разрева. Ужас. Закуската е нужно да бъде въглехидратна, защото ни дава енергия за целия ден. Затова ще и закуся с овесени ядки с кисело мляко, канела и боровинки. Също така ще си направя протеиново шейкче с All-in-One Recovery на MyProtein, където вътре има въглехидрати, протеин и креатин едновременно и малко орехчета отстрани, като нещо по-различно така, за да може да допринесе за самия мозък. Хубаво е сутрин да има някакъв метод за събуждане на мозъка. Препоръчвам и четене, писане, някакви такива неща. Обаче аз измислих нещо много по-интересно. Тъй като мога да нареждам купчето на Рубик, ще опитам да го нареда 4 пъти подред под 1 минута. Така, разбъркал съм го и нека започваме. Първо да го гледаме
самото купче, кое къде е. И така. ...37 секунди. Вау! Аз самия не мога повярвам, това ми е лично. Нещо много скептичен бях за това време, което постигнах и тук ще ми знаех какво е седнал, то ме е спрял таймера. Не мога. Аз даже съм го пуснал просто докато съм бил така и леко съм цъкнал клавиатурата с... не мога, много съм пръст. Нищо, втория опит ще направим. И тук ще направих втория опит, направих минута и 12 и се оказа, че не съм го снимал, защото съм простак. Хубаво е добавките да се взимат по едно също време и препоръча да ги взимаме сутрин, след като сме закусили. Препоръчвам да вземам витамин D, витамин C, омега-3. Тъй като аз ги нямам по-отделно тези самите витамини, аз просто ще си използвам мултивитамини. Каза магнезия да го пием след тренировка, така че явно ще чакаме тренировката, която ще е малко по-късно днес. Обаче адски много ми се спи и след малко трябва да влезна да си взема леден душ. Мен ме е страх от ледения душ. Много е леден. Много е ледения душ. Сега ще се дава с хапчета. Мамчето. Взех си ледения душ, обаче нещо не съм пуснал камерата. За трябва да ми се доверите, че съм го взел. Мозъка ни вече почва да се активира. AI препоръчва да свърши малко работа. Затова аз в момента ще седна и ще науча малко After Effects, да видя какво ще мога да направя и какво ще мога да науча. Айде! Така, 9:30 трябва да съм на тренировка, обляках се вече, взимам си протеинчето и заминавам, защото вече е 9 часа, а имам поне 20 минути път. Така, дойдохме на тренировка, заграхме с тръби колки в залата. Искаш си? Искаш? Ще умра от нямане. Що? Да, знам. Така се чувствам. Защото няма да умра от имане. Ти ли ще ги бягаш тези препятствия? Да. Майка му да е бая. Моята днешна тренировка ще е някаква лека бързина, надявам се. Ще е да бием джуджето. Атанаси го няма да го да бием. Едно джуджето пу! Сега ще има препятствия, много му завиждам, че има препятствия. Аз само ще го гледам отстрани и ще точа лиги. Снимам те, айде, снимам те. Сега на тези ниските препятствия имам честота. Оли майко. Ей, това е като ни тренира супер много време и не правиш почти нищо и вече си изморен. Сега имам 4 по 60. Но не са много бързи, защото този крак още не е готов за бързо бягане. Оказа се, че са били 6 по 60, първите 3 широки, вторите 3 с по-ситни крачки от нормалното. Последно правя Така. Трябва да подскочи в дълбочина и после отгоре на това. Обаче трябва да ги правя по-долу, аз ще ги комбинирам, защото не ми се занимава да правя 4 серии, като мога да направя само 2. По 10 бройки, 2 серии, така че ще не подскока. Приключихме с тренировката, време е да си ходим, да си правим нещо за хапване. Не нещо, което ни каза да си направим за хапване. А точно това е моята чиния светофар. ChatGPT каза така да я направим. Имаме зелено, жълто и червено. То беше без пилюшкото месо, но нямаше как без протеинче.
И сега е време да му се насладим. Вече е 1 часа на обяд и според перфектната дневна рутина в момента е най-доброто време да легна малко да поспя. Трябва да е около час и половина самото спане, за да може да си мине през целия цикъл на спане. Добро утро, добър ден вече. Сега имам следобедна закуска в 4:30 с кисело мляко и мед. Обаче нямам кисело мляко, не харесвам мед, така че просто ще си изям боровинките от сутринта за следобедна закуска. Часът е 5, отивам на фитнес, обаче по график трябва да си направим на въглехидратно ядене преди тренировка, за да може да имаме енергия. Затова си направих едно филийка с шоколад. Мисля, че това е супер много въглехидрати. Имаме бързи, имаме бавни. Бързите, за да може да ни даде лесен старт на тренировката. Бавните, за да може да ни изкара през цялата тренировка. Също така трябва да пия креатина ми. Така е казал AI, така правим. Що е на бучки? Кисело. Искам да се оплача за нещо. Трябва да вечерям в 7 часа, но аз ще започна тренировка в 5:30. 7 часа сигурно ще съм свършил в 7 часа. Също така трябва да мина да си напазарувам и да си изготвя и надали ще вечерям в 7 часа. Трябва да си легна в 10. Мартин закъсня с половин час. Това го режем. Вече е 6 часа. Какво ще правим, Марти? Push day! Бягам. Аз мога. Цици. Цици, бубс. Защо не му казваме бубс? Цици. Ще пробвам да бутна 100, брат. Не съм пробвал от ония път горе, къде бяхме. Кога беше това? Преди 2 месеца. Аз ще пробвам и аз. Брат, аз не съм тренирал 3 седмици, какво ми лафиш. И сега ще ги бутна от раз, гледаш ли? Трябва да направим по-хубава загрявка. Каква е хубава загрявка, какви 5 лева, бе? Те половината хора във фитнеса не загряват. Да, затова ние сме различните хора, които... Какво ни е различното? Че сме по-грозни и по-клечави. Едно от тези неща е вярно. Може би и двете. Ме загрявката, сега ще пробвам едно 90. Марти е много изморен. И аз ще ги пробвам обаче. Ще пробваш ли 90? Ще пробвам, да. Изглеждаха тежки, мая. Дали изглеждаха ли? Изглеждаха ли? Изглеждаха тежки. Малко. Давай! Брат, имаше ги. Стигаше ги. Отказа се по средата. Не знам, брат. Отказа се по средата, те бяха горе. Добре, дали ще се дигна 100 сега? Айде. Какво ще? Нещо хич го измислих. Почнах нещо да дишам, почнах нещо да се замислям. Забави го и според мен за това. Но ще пробвам още път, ай. Дигай. И сега ще ги бутна от раз, гледаш. Винаги така става. За горни градиш правим инклайн смит машин, защото всички лежанки за дъмбелите бяха заети. И това е нещо ново и по принцип е хубаво да се правят вариации на упражнения и различни упражнения. Не знам колко килограма трябва да сложа, защото наистина за първи път правя. В момента май са 55. Може да са ми малко тежички. Не ги пускам изцяло додолу. Но като цяло е доста готино упражнение. Предпоръчвам, ако искате да разнообразите малко тренировката. Почваме рамото и сега ще правим странично рамо, защото всички лежанки за предно рамо са заети, а пък много мързи и не ми се прави lateral raises. Да. Не ми се прави с дъмбели, защото съм мързел. Опа! Последно упражнение за рамо, само двечки. Много зле. Нищо, продължаваме като дропсет. Продължаваме с донеските. Тренировката се усеща доста добре. Имам енергия на спан сам. Вместо да правим обичайните кабели за трицепс, защото ми станаха доста скучни, ще направим малко
Скул крашери! Как войс кръкнах. Ще правя малко скул крашери. В момента сме в Калфан, защото Марто каза, че няма да ходим в Фантастико, защото Фантастико било на Делян Певски, а ние не подкрепяме на Делян Певски, както и де. В момента часа е 7:30, 7 часа трябваше да ям, аз точно не съм си прибрал да се сготвя, така че не знам дали ще успея да си изправя графика и много ме яд за това. Трябва да си направя паста с пилешко и каза нещо лекичко. Не знам как пастата трябва да е лека, но сега ще направя паста с пилешко. Ще търся индийски орех и бял чесън. Не бял чесън, бял пипер търса. 8:30, започваме процедурата готвене. Трябваше да съм ял преди 1 час. Ял, не готвил преди 1 час. Ял. Пилешкото нямаше как да пропусна Пепа Пиг паста. Приправките, сметаната. Това е моят шедьовър, който сътворих. Изглежда доста по-стен, само пилешко и паста, но нямам търпение да го плитам, защото реално изглежда доста вкусно. Изглежда малко като мак н чиз, но... Трябваше да вечерям в 7, аз вечерям 2 часа по-късно и след 20 минути трябва да справя вече вечерната рутина, така че хапвам набързо и продължаваме нататък. Тук вече на микрофона му падна батерията и спря да записва. Общо взето AI ми каза да ям киви и да пия чай от лайка. В кивито има някакви съставки, някакви химикали, които подпомагали по-бързото заспиване, така че хапвам, пивам и си лягам. Деня приключи. Не мина толкова тежко, колкото очаквах. Имаше някои неприятни моменти, като джинджифила сутринта. Тренировките бяха обичайни, всичко беше точно. Чувствах се доста добре този ден. Бих го повторил, само не и съставането в 6 часа. Не мога да ставам толкова рано. Нищо се чувствах доста добре реално сутринта. Време е да приключваме и да си лягам. Пожелавам ви лека нощ и ще се видим в следващото видео.